Чели с някакво превъзходство очевидно. Ето едно добро хвърляне, което направи Валентин Давидов. Само гонга му попречи да задържи противника 20 секунди на пода. А вече втория рунд. Виждате, Валентин Давидов играе с крака. Докато Свилен Русинов използва своето най-добро оръжие, дясната ръка. Тук бих казал, че гледайки тези кадри, много от тежките и добри джудисти и самбисти на България би трябвало да съжаляват, че не се явиха на турнира, тъй като правилникът е създаден в голямата си част и за тях. Както виждате, има много възможности за задържане и за удушаване на противника, които така или иначе Свилен Русинов и Валю Давидов не използват. Искам да те попитам нещо. Задачата, с която си се взел, организирането на такива свободни двубои, според мен никак не е лесно. Все пак, какво те накара, за да ги организираш тези двубои, да възстановиш една от най-старите традиции в бойните изкуства в България? Всички помним предишните издания. На първото издание Обен Белински стана шампион. На следващото издание на тези свободни двубои пък Димитър Ангелов направи рекорд на шивари. Счупи 99 керамиди за 23 секунди и това беше заявката му за световният рекорд. И все пак, какво те кара отново и отново да организираш такова шоу? И в началото беше така малко младежкия порив. Тогава бяхме чувствително по-младички и искахме да дадеме възможност на всички представители на бойни изкуства да излезнат от рамките на тяхното си изкуство и да покажат кой е по-добър, кое бойно изкуство е по-добро. Както знаят, това е вечният въпрос, актуален за всички бойни изкуства. Какво ни накара да възродиме традицията? И такова състезание трябва да има в България. Трябва да се дава възможност на състезателите да опитват да стават по-комплексни и да стават по-добри в един по-добър правилник. Като казвам по-добър, имам предвид по-обхватен, по-всеобхватен. Може би позволяващ по-свободна игра? Да, позволява се изключително свободна игра. Друг е въпросът, че състезателите не са все още готови. Трябва по-специализирана подготовка, може би 3-4 месеца насочена тренировка, за да може тогава и публиката да остане напълно доволна от това, което ще й предложат състезателите. Не може с 3-4 седмици тренировка, не може да се постигне отличен резултат. Двамата противници са чувствително изморени в третия минут на срещата, но ето е много успешно хвърляне на Свилен Русинов, което, както всички занимаващи се с бойни изкуства, знаят, че е много уморително. Отброява се от съдията. И така, след край на третия рунд, победител на третото издание на свободните двубои стана Свилен Русинов. Достоен негов подгласник е Валентин Давидов. Честито! Път ще ви предложим финалната среща на турнира Абсолютния шампионат на Русия Евразия. Просто за сравнение между правилниците, между маниерите на игра на състезателите на турнирите в Москва и в България. И така, Виктор Ерохин и Михаил Илюхин. И двамата са представители на бойното самбо. Отново ще поканя моите гости тази вечер в студиото за коментар и може би за сравнение –